И понеже по традиция в края на годината, в началото на следващата се прави ретроспекция на отминалото, заедно с теб сега ще погледнем назад в литературната 2014 година. Каква беше тя? За мен изминалата 2014 година беше предимно поетична година и се родиха много силни поетични книги, особено от българските автори. Ще започна от две книги. Едната на Васил Балев стихотворение, другата на Иван Ланджев Ние според мансардата. Това са им втори книги и с тях те показват, че наистина влизат в един по-зрял период и са едни от оформящи се големи имена в българската поезия. Към тях мога да прибавя Ивайло Добрев с книгата Птица в ключалката, който също е доста талантлив поет и мисля, че има голямо бъдеще. В поезията трябва да отбележим непременно и издаването на две книги на едни от големите живи автори в България, Иван Цанев и Екатерина Йосифова. Иван Цанев тази година издаде книга с ранни стихотворения от 60-те години, които не са били издавани, което беше интересна така ретроспекция на ранния му период, преди да стане вече утвърден автор. А Екатерина Йосифова издаде книга, която нарече малко на шега тънка книжка, но въпреки, че е тънка, тя има на 60 текста вътре и с това Катя Йосифова доказва пак, че е гранд дамата, мога да кажа, на българската поезия. Иначе от преводната поезия бих искал да насоча вниманието на Рюне Шар, новите преводи на Златозар Петров, който също е поет и преведе Рюне Шар, френския голям поет. Един доста интересен друг поет, Дьорд Петри, който е унгарец и още в годините на комунизма е бил, така да се каже, дисидент. Негова книга с избрани стихотворения излезе под името Ивица от слънцето огряна. Голямата полска поетеса Ева Липска пък дойде в България да си представи своята книга Скъпа госпожо Шуберт и тя се срещна с българските читатели. Доста непосредствена среща беше. От разказите и от прозата на български бих отличил новата книга на Петър Чухов Камуфлаж, която събира негови кратки прози, някои от които са от няколко реда, но в този жанр България наистина също има доста добри образци. От чуждестранната проза, от разказите, излезе малко преди Коледа Колобър на Дино Будзати, един италиански автор, който е сравняван с Кафка. Що се отнася до есетата, една книга с есета на Милан Кундера, Завесата, пък ще впечатли всички любители на есетата. Какво прави тази година по-различна от други години, в които също се е издавала литература в различните й форми? Тази година мога да кажа, че е доста слаба в романа. Романа тази година, специално българския роман, не можа да се появи книга, която да се сравни, да кажем, с Възвишение на Милен Русков, който качи рязко летвата на романистите и всички общо взето чакат следващата година, защото той обеща през 2015 някъде да излезе новата му книга. И така ми се иска да бъде настигван от романистите, което за сега не се получава, но се надявам, че ще излезе. Въпреки това, роман, който би трябвало да отличим е на Христо Карастоянов, Една и съща нощ. Романа е за Гео Милев и Георги Шайтанов по това време и те са имали приятелство. Освен това са и част от анархистичното движение в България и този роман наистина от българските прави впечатление. В същото време от чуждестранните преводи излезе романа Вечерята на Херман Кох, който е един от големите холандски автори, много популярен, над 35 езика е превеждан самия роман. Той дойде в България да се го представи, а от латиноамериканските автори Хулио Кортасар 62 модел за сглобяване, пък е една дългочакана книга, защото той е и голям стилист също и може да бъде сравняван с Маркес и Мариус Варгас Льоса. И така, по-скоро преводните романи тази година бяха по-силни, но се надяваме, че другата година, освен Милен Русков, ще има и други романисти, които ще се опитат да го достигнат. Как стои българската книга и българската литература на фона на чуждестранните издателства, чуждестранните автори? Според мен българската книга започва да придобива все по-добро лице и като започнем още от оформлението, много от големите издателства вече и пътуват доста в панаира в Лайпциг и други места, Франкфурт, и там виждат последните тенденции
И като оформление, и като съдържание, последните 2-3 години мога да кажа, че в България си е направо на световно равнище се издават книги. И си мисля, че тая тенденция в следващите години също се запази. И въпреки това си тече на основно четене, което е на масовата литература, като Пауло Коелho, Хорхе Букай и други, които са по-скоро извън литература, но пък са се намерили в България почитатели, както и, да кажем, книгите съм вампири, приказните книги и всякакви други жанрове, които не са висока литература, но пък имат солидна читателска аудитория. В международен план българската литература също постигна големи успехи. Наградата Аполинер на Аксинья Михайлова за Небе за изгубване и международната европейска награда на Милен Русков за Възвишение. Също така гостуваха в България и моя Нобел лауреат и Майкъл Ондаджи, автора на Английския пациент, по-познат от същия филм. През тази година и ти издаде книга Германия. Как стои тя пък на фона на българския книжен пазар? Германия доста добре се прие от читателите, може би заради имигрантската тема, която се засяга в нея. И бе представена в Търново, в София и последно на Софийския литературен фестивал Коледния, където наистина събра добра публика. Имам надежда за добрия път.